срещата по случай – 60 години от първия випуск висше военно авиационно образование. Искам да представя нашите гости, които са и организатори на тази среща. Господин Александър Александров, космонавта, който е завършил професор Петър Гецов, председател на Българската астронавтическа асоциация, и други гости, които са от този първи випуск. Само искам да ви кажа, че този първи випуск е бил 1959 година и са завършили 1964 година. Това е първият випуск пилоти, инженери, физици, които са завършили с висше образование Висшето народно военно-въздушно училище Георги Бенковски. За миналото може да се говори много, но аз искам да кажа няколко думи за бъдещето на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски. Голяма част от колегите знаят много повече от мен за миналото на авиацията. Заради това аз исках да кажа няколко думи за решението на Народното събрание от тази година, с която се възстановява Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски. Възстановяването на Висшето военно-въздушно училище в момента е съобразено с отчитане на потребностите и изискванията на военно-въздушните сили, текущото състояние на националната система за подготовка на кадри за гражданското въздухоплаване, тенденциите и перспективите за развитие на въздушния транспортен сектор, както в Европа, така и в България. В тази връзка, мисията на Висшето военно-въздушно училище е обучение и подготовка на авиационни кадри за нуждите на българската армия, въздухоплаването с държавни въздухоплавателни средства, полицейски, митнически и други държавни структури, както и за подготовка на кадри за гражданската авиация. Както знаете, очакванията от новото военно-въздушно училище са големи и се надявам, както много пъти съм го казал, че гръбнака на това училище ще бъде факултет авиационен, и се надявам, че ние да изпълним всички тези желания и мечти, които са имали и преди нас, и имаме и сега, за да може новото училище да израсне бързо и да бъде достоен наследник на Висшето народно военно-въздушно училище Георги Бенковски. Благодаря. Давам думата на господин Петър Гецов за откриване на срещата. Уважаеми гости, уважаеми командири, драги курсанти, за мен е чест да присъствам на това тържество. И за да уточня, тържеството е във връзка с акта на създаването на Висшето военно-въздушно училище на базата на училищата в Долна Митрополия и в Горна Оряховица и за първи път създаването на Висше военно-авиационно образование в България. Това е от голямо значение за по-нататъчното развитие на въобще на авиацията, на кадрите, развитието на кадрите. На първо място това дава възможност на всички младежи, които искат да се занимават с съвременни, с интересни неща и имат висок успех в училище, но в същия момент имат желание да получат висше образование, те спокойно постъпват във Висшето военно-въздушно училище. На второ място, с въвеждането на висшето образование
се дава на възпитаниците на училището и гражданско инженерно образование. За първ път в България пилотите получават гражданска професия и звание инженер. Това е голямо значение за притока на млади хора, които са елита на младото поколение и в същото време искат и да имат висше образование, и да работят в авиацията като пилоти и като инженери. Разбирате колко решаващо е било това за развитието на училището. В същото време развитието и даването на възможност за получаване на висше образование, освен военно и гражданско, дава възможност на много добра реализация, трудна, но добра реализация след завършване на военната служба, което в годините много, особено пилотите, прекратяват военната си служба, сравнително млади и от голямо значение те да имат възможност да се адаптират безболезнено към обществото. Сега по отношение на Българската астронавтична федерация, която полковник Ангелов толкова трудно каза, искам да кажа, че тя е създадена много отдавна. Българското астронавтично дружество е създадено още веднага след първия изкуствен спътник 1957 година. Астронавтичната федерация е създадена по модела на Международната астронавтична федерация и който се интересува, това е една много мощна организация международна. Всяка година на някое място по света се провежда конгрес на Международната астронавтична федерация. Българската астронавтична организация е неправителствена структура, неправителствено сдружение. Целта на федерацията е да разпространява знания, свързани с авиацията и космонавтиката, да прокламира и да показва успехите на българската авиация и космонавтика и да създава общност на млади хора и на работещите в областта на авиацията и космонавтиката. Ние почти във всеки град имаме клонове. Примерно за тук, за този клон председател е професор Огнян Стойков и всички го познават. И за Търново беше генерал Болтанов, до сега преди това генерал Дочев. За Пловдив е Свет Васенов, бившия главен инженер. Тоест, ние искаме да създаваме общност, да помагаме на всички, които се занимават с авиационно дело. Така че си позволихме да дойдем тук и да обсъдим някои въпроси, свързани преди всичко с създаването на училището. Основният повод все пак е това, че някои от наши ветерани колеги решиха да отпразнуват, да отбележат тая 40 годишна, защото те точно тогава са постъпили. И това е първият випуск от висшисти в Висшето народно военно училище. Нашите колеги са силно квалитетни, силно представителни личности. В първия випуск има 4 генерала. Випуска, някой от тях като генерал Бачев, дългогодишен ръководител на училището, генерал Сенатов, който командващ на авиацията. Знаменателен в този списък е и българския космонавт Георги Иванов. Ние поканихме някои от ветераните. Тук са полковник доцент Михянов, който е дългогодишен
представител и ръководител на катедра радиотехника. Тук е и полковник, който е командир на учебен полк. Сега най-малкото ще научи, че тогава е имало и полк учебен в Долна Митрополия. Тук са и хора, тогава е имало 3 специалности. Значи основно са пилоти, инженери, летец-пилот специалността, самолет и двигател. Тук е полковник Никола Рачев от тази специалност. Полковник Трифонов, който аз познавам отдавна. Аз си позволих малко да разширя нещата, но по-късно ще кажа още няколко думи. Има много важна аналогия между сегашния акт за създаване и откриване на ново на училището и акта за създаване на Висшето военно-въздушно училище. И те тогава са трябвало да правят програми, трябвало да намерят преподаватели, трябвало да мислят каква да бъде основното направление за развитие и мисля, че нашите предшественици успяха. Те оставяха училището тук отворено, тук се създадоха и много кадри за гражданската авиация. Мисля, че това трябва да бъде пътя на новото училище. Новото училище трябва непременно да бъде отворено. Значи ключовият момент, и аз където имам възможност да го казвам, е приветирането на кадрите. Приветирането на кадрите по съответните стандарти на Европейския съюз и на света. Това е което много малко хора са необходими за сегашната авиация. Но много хора и има голям дефицит на авиационни кадри в целия свят. И ако училището отвори и за граждански лица, наред с военните, то ще стане не само център за България, защото е на много хубаво място, има и летище и така нататък, но то ще стане притегателен център за много чужденци от Балканите и от целия свят, както едно време. Аз си спомням като преподавател тук и като също възпитаник на военното училище, ние обучаваме много чужденци и това дава съвсем други възможности, наред с обучението на хора от гражданската авиация, дава много сериозни възможности за разширяване. Значи, мениджмънтът на училището трябва да бъде много съвременен, много агресивен, за да се получи. Ръководителите на училището трябва да свикнат с конкурентната среда, в която се развива авиация. Говорим вече за въздушно-космически сили. Ние сме обсъждали с много колеги. Трябва да влязат и специалности по космически технологии, навигация, радиотехника и така нататък. Аз завършвам, извинявам се, че малко разширих. Изказването ще бъде по-кратки. В следващия момент давам думата на професор Недялков, също член на Астронавтичната федерация, дългогодишен началник на катедра авиация в Военна академия, който съчетава напоследък хобито си да се интересува и от много от историята на авиацията. Той сигурно още по-добре ще опише целият процес на възникване на висшето авиационно образование. За което благодаря ви, уважаеми господин генерал, уважаеми господин член кореспондент, скъпи приятели, ветерани от първия випуск, уважаеми колеги млади, които сте тук. За мен също винаги е удоволствие да идвам в училището и Долна Митрополия и Щръклево са, може на някои от вас да се стори странно, но това
това са едни от най-хубавите години от моята младост, свързани с осъществяването на мечтата да се лети и с летенето, разбира се, защото в края на краища това е искрица, която като се запали не гасне. Няма бившия вятър. Това е до края на живота. Тук се направи аналогия за времето, в което се е взело решение да се започне да се обучават инженери, висшисти в военно-въздушното училище. Това е ключов момент от историята на българската авиация, не само военна авиация. Този акт не е бил случайен. Той е свързан с конкретни събития, които са настъпили в държавата, в нейната система за сигурност. Ключов фактор в тази система за сигурност винаги са били военно-въздушните сили, в частност военната авиация. 1949 година ние създаваме военно-въздушните сили като вид въоръжени сили. Това е съвсем ново стратегическо ниво за самата държава, оперативно ниво за Съюза, в който сме участвали. Тоест, са били необходими кадри с много по-висока степен на интелект и познание в областта на авиационното дело и използването на военната авиация за защита на суверенитета и териториалната цялост на страната, не само на въздушното пространство. Това е рода войска, който по най-бързи и адекватен начин може да реагира на всяка една агресия срещу държавата. Тази агресия може освен по въздуха, да дойде и по земя и от морските пространства. Освен това, периода на 50-те години е изключително тежък период за нашата авиация. Всяко едно превъоръжаване и изпитание за човека. Като авиатор мога да ви го кажа, че всяко преминаване от един самолет на друг е качествен скок за самия индивид, за човека. 1957 година в България идват първите свръхзвукови самолети и усвояването на свръхзвуковата авиация е изключително предизвикателство за младите хора тогава. И се взема решение точно за това, заради трудностите, които и необходимостта от по-високи нива на познание и образование, разбира се, да се започне подготовката на кадри с висше образование. И това е било изключително важно решение, пак казвам, не само за войската, но и за самата държава. Дали е печелившо било това решение? Разбира се, че е печелившо било, защото след това идват второто поколение, говоря за МиГ-21, свръхзвуковата авиация от ново поколение. След това идват МиГ-23 и следващите самолети, на които и моето поколение, в частност аз сме имали честа да летим и сме разбрали, че това е пътя на познанието. Не може само с квалификация, трябва и с образование. И това, че съм преминал през школата на военно-въздушното училище и че тук има и преподаватели, които един от тях е двигателист. Аз много добре си спомням на СУТО, а и на МиГ-21 преди това. На два пъти тези познания са ми спасявали живота, както и на моите колеги. Защото това не е само занаят. Това е и грамотност. Всъщност закриването е акт, който не прави чест на нито една система. Но сега и вие, факултета, младите колеги, които са курсанти, сте изправени пред едно друго предизвикателство, трябва да кажа нещо за бъдещето, не само за миналото. Предстои качествен скок за българската военна авиация. Имал съм възможността да следя в кабините на тези самолети, които по време на учения, които предстоят да постъпват на въоръжение в българската авиация. Мога да кажа, че е различен космос. И това е нещо, което на вас предстои да го усвоявате. То е различно и като технологии, ниво на технологии. То е различно и като тактика на използване, защото самолета не е за забавление. В крайна сметка, вашата основна мисия е да защитавате Отечеството. И трябва да бъдете горди с тази мисия, защото ние не сме случайна държава, не сме случайна нация. И вашата принадлежност към
вида въоръжени сили не трябва да бъде формална във вашия живот. Аз ви пожелавам да осъзнаете добре вашата мисия. Знанието, образованието не е лимонада да ви се налива. Кой каквото фане тук и научи, то е за вас. Това ще ви изгради като личности и ще свържи вашата реализация, трябва да ви кажа, не само с военната авиация, защото може би на живота няма да... Той вашия живот не е започнал тук, няма и да завърши тази авиация, но поколенията, които са преминали през военно-въздушното училище, поне в формата, в който съм била, са намерили своята изключителна реализация. Благодарение на образованието, което са и квалификацията, която се получи. Тук са намерили своята реализация навсякъде по света. Навсякъде по света. И това е така заради нивата, които са нивата на интелект и на способности, които са демонстрирани. Аз ви пожелавам да се стараете, да бъдете умни, да слушате вашите преподаватели, след това инструктори, да попивате знанието, което ви се предлага, да не вървите потъчено, защото и този параграф го има, и да усвоявате новата техника, която неминуемо ще влезе в състава на българските военно-въздушни сили и ще бъде част, неизменна част от вашето бъдеще като пилот. Ви пожелавам колкото пъти излетите, толкова пъти и да кацнете. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на професор Недялков. Аз представих ветераните, имаме голямо желание с полковник професор Пенев, който е заместник председател на Българската астронавтическа федерация, който основно по негова идея на полковник Генов, правим и тази среща. Пак представим, той е също възпитаник на училище. Штурман летец, също дългогодишен преподавател тук във военното училище, военна академия Георги Стойков Раковски. Заедно бяхме в Академия Жуковски, така че използвам случая. И защо го казвам? Защото с полковник Пенев направим много опити да доведем тук пред вас колко се може повече ветерани. От страна на летците това беше сравнително трудно. Сами разбирате, че диалектиката и годините не прощават на никого. Бях поканил и космонавта Георги Иванов, но той каза, че лекарите му забраняват да пътува и така нататък. Те имаха среща в София, летците пилоти, и определиха полковник Йорданов, Иван Йорданов, като техен представител, който да поднесе така приветствие, да изкаже своите жизнени поуки, които по време на неговата служба, аз ви казах, че той е командир на учебния полковните поле. Мисля, че това е достатъчно говори за него. Заповядайте, господин полковник. Господа професори, генерали, офицери и курсанти. Завърших Висшето народно военно-въздушно училище на 6 септември 1964 година, заедно с целия випуск на преобразуваните през 1959 година военни училища в България в висши военни инженерни училища. Цялата ми служба премина летателното обучение
на курсантите летци в различна последователност на трите летища на училището – Долна Митрополия, Каменица и Штръклево. На всички длъжности, които изпълнявах – инструктор и командир на звено, заместник командир, командир на ескадрила, заместник командир на полк, инспектор и началник на отдел бойна подготовка на училището, отдавах опита и знанията си с любов и вдъхновение и с удовлетворение. Как се зароди и какво поддържаше високата ни мотивация към професията? През 1957 година бях ученик в 4-ти курс на строителния техникум в Търново. На поредно събиране на всички ученици, директора на техникума ни представи двама летци в впечатляваща униформа от аероклуба в Горна Оряховица. Те обявиха, че набират младежи за летци моторно летене, които след това да кандидатстват в военно-въздушното училище. Тези, които го завършат, ще летят не само на битовите, но и на новите модерни, бързи реактивни самолети, които тогава навлизаха в авиацията. Желаещите да оставят молби в канцеларията на техникума. До този момент рядко бях виждал самолет високо в небето с размер на детска играчка. Авиацията за мен беше нещо далечно, отвлечено и непостижимо. Изведнъж тя се доближи толкова, почти да и докосна. Интересът на всички ни беше голям и само от средните училища в Велико Търново се явихме над 100 кандидати, а имаше още от Горна Оряховица, Габрово, Севлиево, Търговище. И макар че на медицинските прегледи отпаднаха повече от половината, към началото на летателното обучение през пролетта на 1958 година останахме над 150 кандидати. Бяхме 24. Летяхме с инструктори самостоятелно на българския самолет ЛАС-СДН. При кандидатстване в училището през есента на 1958 година се явихме над 180 кандидати, завършили първи етап в 10-те аероклуба на страната. Приеха 34. Не бях сред тях. Копнежи и желанието обаче останаха и дори се засилваха. През септември 1959 година бяхме приети 34 курсанти, от които 15 завършили втори етап на аероклуба с народ 65 часа. 13 завършили първи етап с народ 35 часа и 6 не летяли. Всички обаче с огромно желание да станат летци. Не ни смущаваше факта, че заради висшето образование срока на обучението бе станал 5 години и то в казармен режим. Започнахме. Зимен семестър. Октомври-април. Теоретични дисциплини. Летателни и инженерни. След 6 часа редовни занятия на ден и 2 часа почивка, следваха 3 часа задължителна самопозиция. При нас бяха направени няколко проверки от преподаватели в Висшия машинно-електротехнически институт, начело с легендарния професор Гъргистилов. Тези проверки обявиха, че се спазват изискванията. Часовете по съответните предмети да са не по-малко от 80% от тези в МЕИ, преподавателите са на ниво, знанията на курсантите са на нивото на студентите в МЕИ, а в много случаи и по-високи. След първата трудна, но успешна изпитна сесия започна летателното ни обучение на битовия самолет. За нас то беше и удоволствие, и награда за положения труд през зимата. В превозните полети усвоявахме показаното от инструкторите, в контролните полети доказвахме усвоеното и самостоятелните затвърждавахме на ученото. Така в първия летателен период отработихме полетите по кръга, зона процесложен пилотаж, полети по маршрут.
Следващото лято продължихме с групова следяност, бойно използване на самолета по въздушна и подземна цел, с стрелба подземна цел с кръстечеността на самолета. Зимните теоретични периоди, в които изучихме специалните инженерни дисциплини, изготвихме и защитихме дипломните си проекти, се редуваха следните летателни периоди, в които продължихме да повишаваме подготовката си в трети курс на МиГ-15 по кръга зона процес случен пилотаж маршрут, четвърти и пети курс на МиГ-17 в групова следяност, бойно използване на самолета по въздушна и земна цел и нощна подготовка. 26 души завършихме успешно училището с звание инженер-лейтенант, със среден успех 5.05 и налет 300 часа. На различни етапи и по различни причини отпаднаха 8 души. Започна реализацията ни в ВВС на страната. 15 души като изтребители, прехващачи граф Игнатиево и Юзунжоло, 3 разузнавачи в Добрич. Те бързо овладяваха новата свръхзвукова авиационна техника МиГ-19 и МиГ-21 и се включваха в бойните дежурства по охрана на въздушното пространство на страната. Едновременно продължиха подготовката си денен сложни метеорологически условия, нощем и след края на втората година започнаха да придобиват звание втори клас, военен пилот втори клас, а на следващата година и първи клас. 8 души от выпуска бяхме назначени за инструктори в училището и започнахме обучението на курсантите. Нямахме проблеми с личната си летателна подготовка, с улесняването и показването елементите на полета. Липсваше ни опит, тъй нареченото съвместно пилотиране, когато постепенно предаваме управлението на обучаеми. С помощта на командирите добивахме опит и овладявахме и тези тънкости на обучението и то ставаше все по-успешно. През зимните периоди повишавахме личната си подготовка и придобивахме класна квалификация. Процесът провеждаха новости или имаше трудности, выпускът взимаше активно участие. Така беше и при подготовката за полетите в космоса. Георги Иванов успешно се подготви и стана първият космонавт на Република България. Справи се добре с възникналата аварийна ситуация в космоса. Сплотеността, близостта, приятелството и дружбата, което изградихме помежду си в училището, успяхме да съхраним и до днес. Чувстваме се като едно семейство, интересуваме се един от друг и при нужда си помагаме. Правим си среща всяка година. Выпускът заслужава място в историята на народната авиация. Някои от имената от выпуска, които най-много ще се помнят от поколенията са генерал Георги Иванов, първият космонавт на Република България, генерал Синаков, командващ ВВС, генерал Бачев, началник на военновъздушното училище, полковник Златков, заместник командир на 10-ти смесен авиационен корпус, полковник Малчев, заместник командващ ВВС. Разбира се, заслуга за подготовката на кадрите за поддържане боеспособността на ВВС имат и останалите членове на выпуска, които заемаха различни длъжности в поделенията, частите и съединенията на ВВС. Нека младите взимат пример от тях. Пожелавам успешно възстановяване на нашето свещено висше военновъздушно училище. Да достигне нивото, което имаше и да го надмине. Благодаря на полковник Йорданов. Сега давам думата на полковник Петър Генов, доцент, доктор, с който много години работим заедно в Института за космически изследвания, след като излязохме за военновъздушното училище. Заповядай, полковник Генов.
малко да ви разведря. Аз съм от тези, които постъпиха в военното училище 1959 година, от техническия профил. Нас, техниците, ни приеха в Долна Оряховица в Народното военно въздушно техническо училище Васил Коларов. Тогава така се казваше. И веднага ще ви кажа първите си впечатления. Пристигайки там, виждаме една огромна тълпа от хора. Айде не тълпа, много хора беше. Това са кандидатите. Последствие, като питах, разбрах, че броят е бил между 500 и 700 души за 30 места само. Явихме се на изпити по математика, български език, литература и физическа подготовка. След изпитите ми казаха, кои сме приети. Качиха ни на влака и докараха тук вече това място, което е било до тогава Висше народно военно, не висше, военно-въздушно училище за летци Георги Бенковски. Значи това име Георги Бенковски остава от преди висшето образование. На квартал ни посрещна духова музика. Ние стреснати, разбира се, обаче няма лабо. Веднага кръсналицата, нула номер, банята, вземат ни дрехите, хвърлят ни военните дрехи и едни жълти бутуши небоедисани, показват ни спалните помещения и оттам се започва. 5 години. Сега нещо по-сериозно. Ние, вече се казва, ние учихме здраво. Опозотворявахме си и самоподготовката, бяхме внимателни в клас, водихме записки, а записките бяха много важни, защото реално нямаше учебници. Няколко учебника имаше. Който няма записки, няма шанс. Четяхме много. Четяхме не само научно-техническа литература учебна, а и литература, която искам да похваля това училище Георги Бенковски преди да стане висше. Те летците бяха събрали много хубави книги. Изключително. Аз даже се очудвам кой ги е съветвал и как. Но явно те са имали интерес. И преподавателите ни бяха много амбицирани. Тези преподаватели, които ни преподаваха в специалните дисциплини, бяха основно выпускници на Военно-въздушната инженерна академия Жуковски в Москва. Бяха много добре подготвени и много добри записки си направихме. Както ви казах, нямаше учебници. След това се почнаха да се пишат учебници. И аз съм писал, но тогава нямаше. Сега, като гледам младите хора, искам да им кажа, че преди всичко е нужно упоритост и стремеж за реализация. Благодаря. Благодаря на покойния професор Генов. Всички вече знаете, че почетен гост на днешното тържествено събрание е
Александър Александров, българският космонавт, който проведе доста успешно своя космически полет на станция Мир. Подготовката на неговата програма сложи началото на силно участие, много сериозно участие на хора от възпитаници на Висшето народно военно-въздушно училище. И аз би казал, че основно програмата на генерал Александров беше подготвена от възпитаници на училището и понеже говорим за висшето образование, оказва се, че хората, които са обучавали и са завършили висше образование в Долна Митрополия, са изключително квалитетни и бих казал много подходящи за осъществяване на разработки по космическата програма. Тя беше много сериозна. Самия космонавт Александър участва в подготовката на програмата. Даже той беше автор на един от нашите съвместни прибори. Ние го кръстихме Плевен 87 за изследване на психофизиологичното състояние на космонавта по време на полет. Аз повече няма да говоря. Негова заслуга е след като беше избран за космонавт, кандидат космонавт. След първата му подготовка той успя да се създаде в Българската академия на науките към тогавашната лаборатория за космически изследвания, сектор 100, за специални космически изследвания. Ставаше дума само и изключително за военни изследвания на космоса. Така че и беше същевременно и директор на този сектор. По тая линия много хора, както ви казах и по време на подготовката на програмата на космонавта, постъпиха много военни момчета от всички специалности и до сега много от тях доказват, включително полковник Генов, доказват, че това, което се обучава в военно-въздушното училище, е било качествено и на ниво. Но да се върнем към нашия почетен гост, генерал Александров. Преди неговото изказване ни го помолихме да представим един клип, след което аз ще му предоставя с удоволствие да поговори за космоса, за неговите преживявания, за неговата подготовка. Така че моля да пуснем клип.
Дами и господа професори, гости на мероприятието, разрешете ми да благодаря първо на организаторите на тази среща, която така малко впечатлите и най-вече за това, че толкова млади хора присъстват тук на това събиране и то колеги, които им предстои път в небето, в космоса и така, защото да могат да изпълнят своите мечти. Аз имах действително още като дете мечта да стана летец, въпреки че не съм карал аероклуб. Аероклуб знаете какво е, нали? Или сте чували? Това е доброволна организация, която предоставяше възможност младежите да бъдат летци, парашутисти, радисти и т.н. всички реално специалности, които изискваха военно-патриотично възпитание. И въпреки това аз се радвах много, понеже съм израснал в планинско градче, когато прилитаха самолети над града. И затова първата ми мечта беше да стана летец, но след 1961 година, когато Юрий Алексеевич Гагарин полета в космоса и ми подариха една значка от руснаци, които минаха през града с образа на Юрий Гагарин и неговата ракета, с която летеше, и исках да стана и космонавт. Но въпреки това няма да си представя каква еуфория беше, когато той полетя. Ние бяхме, аз съм бил 10 годишен, в 1961 година просто по радиото съобщиха, че първият човек, който излиза в открития космос, е Юрий Алексеевич Гагарин и просто прекъснахме учебните занятия, излязохме на улицата, хора непознати, плачеха, превръщаха се, защото това беше един триумф на човечеството, което позволи да се усвоява вече и космическия океан. Не само въздушния, както до сега, но и космическия. И въпреки че кандидатствах и в МЕИ Варна, аз кандидатствах и в Долна Митрополия и като с твърдо желание, защото заради родителите ми кандидатствах в цивилно учебно заведение и последно ги залегнах, че действително в МЕИ Варна ще постъпя, но когато дойде телеграмата, че съм приет в Долна Митрополия, им казах вече истината, че моето желание е Долна Митрополия да залетец. И действително аз ни приеха тогава 120 човека. Випуск бяхме, 20 въртолетчици и 100 изтребители. И ние така се подготвяхме, че за завършването на военно-въздушното училище ние бяхме номинирани на втори клас. Оставаха ни само някакви часове нощна подготовка. И когато заминахме в бойните части, още първата година ние получихме втори клас. И след това вече първи. И също, може би, преломен момент беше, че в последната година при нас дойде и Георги Тимофеевич Береговой. Чули сте за него. Той е герой на Съветския съюз от войната, бил е на щурмовик на Ил-2 и след това стана и още важен герой Съветского съюза, като летец космонавт. Така че неговите думи и неговите напътствия може би предопределиха и това, че когато се създаде възможност за космически полет в България, аз
не се колебаеха, дадоха своето съгласие, нали, да се подготвят за космически полет. И се готвихме, нали, аз мога да ви разказвам толкова и на широко, но готвихме за реално за полет на кораба Съюз и станцията Салют 6. Летяхме тогава аз летях на МиГ-17, заминах в Звездно градче. Там освоих още 3 самолета Л-39, които имаха тогава Звездно градче, МиГ-21 и Ту-104, Ту-102А, което беше на базата на бомбардировачите Ту-16. И трябва да кажа, че там се почувствах истински летец, тъй като един ден летях на един самолет, втори на втори самолет, на трети самолет и тогава вече, когато освоиш, нали, няколко типа самолети и летиш на тях постоянно, просто почваш да чувстваш машината. Защото тук в България беше забранено да се лети на повече от един самолет. А ние летяхме много. Значи, нашия випуск летеше по 160-180 часа на година. И ние реално, дето се казва, може да гледам назад през перископа и да кацам. Нали, както вас ви учат, нали, наляво погледа, на толкова с градуса страни, какво си, що си. И до толкова много летяхме. И за първи път генерал Симеонов тогава, не младия, Чичо му въведе за първи път на учението на Варшавския договор и изпълняваме бомбопускане, нали, хоризонтален полет в шестица. Това даже руснаците го отчетоха, че е нещо много перспективно и напредничево, тъй като след като хвърлихме бомбите, лявата двойка, реално водещата двойка правеше кос лупик наляво, средната правеше лупик вертикален, а дясната двойка правеше десен лупик, кос лупик. И фактически от 3 страни се получаваше да атакуваме земната цел. Така че имахме голям опит в полетите и в бойното използване на самолета. Когато се случи неуспешният полет на Георги Иванов, аз постъпих в Института за космически изследвания в Москва и в аспирантура и ме разведоха по всички направления, нали? Но тогава беше много модерна, звездите войни бяха модерни, тъй като американците бяха създали своя програма за звездни войни и аз продължах именно в тази направление да работя и до сега съм благодарен на тези, които ме учиха, нали, на времето в тази моя нова професия и поприще. След като се върнах, както професор Децев каза, че създавах това направление, и трябваше и също времено да се готвя и за полет, тъй като реално всички страни други по програмата Интеркосмос изпълниха техните научни програми, само нашата програма остана неизпълнена. И зато и аз всяка сутрин бягах 3 км, нали? Всяка вечер, освен работата, нали, през деня ходих на работа, вечер 30 км до банки и обратно с колело. Няма зиме, няма лете, слагах едни картони, нямаше такива дрехи на времето, които да предпазват от студа, слагах едни картони по танцове, само да ме пазят от вятъра и от студа.
Но съм виж обръщах мокър, като, както казваха на времето, в Аерофлот сервираха кошки, пирето, нали? Викат, посинял се като пире на Аерофлот. Така че, така в продължение на 10 години тренирах непрекъснато и когато вече се обявих за подготовката за втория полет, аз се съревновавах с млади хора, като вас, старши лейтенанти, капитани и т.н. Аз тогава бях майор вече и имах по-голяма подготовка от тях, тъй като знаех горе-долу какво да наблегна и зато и тази подготовка ми дойде от полза, нали, това бягане и това изкачвах пътя към Витоша, нали, отначало много трудно, но след това вече го изкарвах на педали без въобще да спираме да почивам. Така че най-важното е човек да си постави цел, да има нали, своята мечта, да я гони и да постига с неимоверни, може би, трудности, но важно да си постигне мечтата и да такова. Така че и на вас също желая да ви се сбъдне мечтата, да постигнете това, което ви е на душата, на сърцето и да можете да бъдете доволни от своята работа, както всеки един, който постига своята мечта. Така че желая ви и на вас, колкото извитане, толкова кацане. Благодаря, господин генерал. Следва изказване на командира на военно-въздушната учебна база, полковник Петър Банков. Заповядайте. Няма да крия, че ми е изключително трудно да застана тук пред вас в тази обстановка. Завършвайки 90-та година училището, Висшето народно военно-въздушно училище, както казаха преждеговорящите 5 години, бях се зарекал, че какъв ми повече долу няма да стъпи. Постъпвайки на служба в граф Игнатиево, ще бъда максимално кратък. Там имаше едни дърти майори на по 32-3 години и съм се чудил от тия до кога ще служат още. Не съм бил прав нито първия път, нито втория път. Що ви го казвам? Искам да кажа, че ме разбира много добре. Сега знам в очите, кои стоят тук пред вас. Разбираме, защото не ги познавате. Генерал Александров разказа какво е преживял той като 10 годишен за полета на Гагарин. Аз мога да го разкажа ние какво преживяхме, когато той летя. И ние бяхме тогава по 15 години. Тук са едни големи величия, на които аз съм изключително благодарен. Използвам момента, че доцента Каримов го няма, защото... видях го. Уважаеми колеги, към обучаемите, в авиацията може да има история, но няма минало. Това ще си позволя да изкажа лично мнение. Въпреки, че тук са всичките даскали, историци и т.н. Авиацията има история, но няма минало. Въздухът не е станал нито по-гъст, нито земята е станала по-мека. Сгрешиш ли във падаш на твърдата земя. Никак не е приятно да загубиш колега. Млад колега. На мен ми се е случило какво ли не във въздуха.
към всичките ето тия хора, които и до ден днешен ме учат на много неща. За авиацията, запомнете, няма млади, няма стари. Има опит. А този опит трябва да се споделя помежду си. За да го споделим, ние трябва да бъдем приятели. В авиацията да продължи да се спазва принципа, че се учим от грешките на другите. А да не се учим от нашите си грешки. Тук ви познавам двамата професори като капитани. Цял живот са научили. Доцент Екаремов, знам, че вече ме сърдит, като му споменавам името, беше командир на изкадрила, когато бях курсант тук. Чест и почитания към всички. Професор Гецов, радвам се, че точно той е домакин на тая среща на поколенията, тъй като самият той продължава този път. Сина му, знаете ли къде служи? В граф Игнатиево, пилот на МиГ-29, дава дежурство, да е жив и здрав. Благодаря ви за вниманието. Завършвам с уважавай старостта. Това е вашето бъдеще. Ще използвам момента и да поднеса поздравителния адрес от името на генерал Стойков. Той също беше поканен на тази среща. Имаше огромно желание да дойде, но е ангажиран с една визита на американците, ангажиран в граф Игнатиево. До председателя на Българската астронавтична федерация, член-кореспондент, професор доктор Петър Гецов. Уважаеми господин Гецов, за мен е чест и удоволствие да поздравя вас и членовете на Българската федерация, всички бивши курсанти на Висшето народно военно-въздушно училище Георги Бенковски и настоящите курсанти и студенти от факултета авиационен, присъстващи на настоящата среща с 60 годишнината от началото на Висшето авиационно военно образование в Република България. Има голяма символика в днешната среща, първият випуск на Висшето народно военно-въздушно училище да се срещне с първите, които ще се обучават в възстановеното военно-въздушно училище. Ветераните споделят и разказват спомени, а курсантите черпят опит и научават факти от преди 60 години. Като изразявам искрено съжаление за служебната ми ангажираност, аз ви желая много здраве, щастливи дни, а в професионален план сили и дръзновение за посрещане на новите предизвикателства. Честита годишнина и ползотворна среща. С уважение, командир на военно-въздушните сили, генерал-майор Цанко Стойков. Благодаря на полковник Банков за изказването и за адреса на генерал Стойков, разбира се. Сигурно е редно и хубаво да дадем думата и на младите хора, ако имат въпроси, ако нещо ги интересува. Тук е и космонавта, тук са и колеги от Военната академия, годишни. Тук сме и от Българската академия на науките, от Института за космически изследвания, така че спектъра може да бъде широк, колкото си искате. Имате думата за въпроси. Заповядайте. Аз не съм от най-младите членове на колектива, но във връзка с всички тези изказвания искам нещо специално към вас да поднеса. Миналата година ние познаваме 70 годишнина на катедрата, която вие сте бил член на тази катедра и, както каза един скоро наш командир,
явно, че нещата се намират своя притежател. Това като благодарствен на Стопана за вас, заедно с значката на катедрата, която беше изготвена точно по повод 70 годишна на катедрата. И ние, членовете на катедрата, искаме да ви благодарим за вашия социален труд и за помощта, която винаги сте ни показвали. Така че пожелавам да се много творчески сили да бъдете напред. Благодаря. Аз много съжалявам, че тогава не мога да благодаря. Заповядайте на възможността, отзовете се на възможността да зададете въпроси. Въпроси имате. Уважаеми колеги, изпитвам огромно вълнение от присъствието си на тази среща, тъй като съм и аз съм продукт на Висшето народно военновъздушно училище и използвам повода да се опитам да направя една реплика по повод непосредствената причина на нашето събиране, а именно 60-та годишна от началото на висшето военно авиационно образование и факта, че само след малко повече от 2 месеца училището отново се възстановява. Един от преждеговорившите колеги, според мен много правилно каза, че закриването на Висшето народно военно-въздушно училище е акт, който не прави чест на никоя система. Тъй като аз по някакво стечение след съм свидетел, в известна степен и участник в тия събития, не в закриването във всеки случай, искам просто да кажа няколко неща. Закриването на училището беше политическо решение. Професионалното ръководство не беше за закриване на училището. Тогава бяха други времена, края на 90-те години и под влияние, включително и на конъюнктурни причини, преди обстоятелството, че армията вече отиваше към числено 45 000, някои фактори, които и в момента са в политиката, казаха, на нас не ни трябват военни училища. Най-отговорно го казвам. По-ефтино е да взимаме курсанти от студенти. Няма да ги обучаваме естествено отбраната, а другите ще ги пращаме да учат в чужбина. Без въобще да преценят колко струва всичко това. И дали е възможно от студент човек да стане командир. Аз като оборях катедрата в академията, която беше поета от професор Недялков по-късно, един от нашите колеги отиде, може би пръв в Американската военно-въздушна академия, която е аналог на нашето училище. Сигурно знаете, че в Америка висшите военни училища се казват академия. И когато се върна, красивото се казва, ни съобщава, там в първи курс, където той не ходи, той тича. Той едва ли не е безправен. Той трябва да бъде буквално, както пластелина, моделиран, като бъдеш военен. Много неща тогава не бяха преценени и с големи усилия, в резултат на тази постановка да се закрият военните училища, това не беше обявено вече в пресата, с големи усилия беше създаден Националния военен университет на Силвестри, като всяко от училищата беше представено в него чрез своя факултет, какъвто и настоящия факултет авиационен. В последния момент морско училище, поради това, че има силно лоби, както в чужбина, така и в България, успя да остане самостоятелно. Сега виждате къде е морско училище, къде сме ние. И затова, може би, едно от направленията, по които трябва да работим, е да вземем ценното, което те са натрупали за тези близо вече 17 години. Така че закриването на училището действително не прави чест на никоя система, но в тая връзка искам на вас като бъдещи авиационни специалисти, деци, инженери и други, да държите преди всичко на професионалните доводи, а не на политическите доводи. Политическите доводи са конюнктурни. Професионалният аргумент е най-силният аргумент, но за това се иска и стоицизъм.
човек да си отстоява позициите и да не се ръководи от това какво ще помислят за него едни или други ръководители. Чест прави и на настоящото ръководство на факултета авиационен и на предишни поколения на факултета, кадри в катедрите, в базата, че запазиха българското авиационно образование. В противен случай не знам дали ще бъде възможно след 2 месеца да се открие училището. Смятам, че бъдещето пред възстановеното Висше военновъздушно училище и при новите условия, то в близко бъдеще може да се превърне, не казвам силна дума, в аерокосмическо училище на България. Желая ви успех! Никак случай искаме курсантите да се изкажат, но заповядайте. Благодаря ви, полковник. Кажете, някакви болешки имате или някакви желания, нещо да... Заповядайте. България ще има ли общи космонавти? Има ли тази възможност? Да, благодаря. Значи, аз ще се позволя да дам така кратък отговор, непрекъснато възниква това въпрос. Има 3 начина сега да стане човек космонавт. И Европейската космическа агенция, и Американската, и Руската обявяват конкурси за набор на космонавти. Това е един от начините. Другият начин е решение на държавното ръководство и на политическия елит, че трябва да има космонавт и държавата инвестира определени средства, но необходимото условие е да се създаде много добра научна програма. Тоест, значи космонавтиката има поне за сега 3 периода. Един е детски период, когато се решаваше въпроса, може ли да излети човек в космоса, как ще се чувства. На ниво Гагарин, Титов, Жан Морен и така нататък. Следва романтичния период, когато почва стиковка на 2 кораба и провери излизане на човек в открития космос. За съжаление, преди няколко дена почина първият човек, който излезе в открития космос. Леонов, голям приятел на България и на българската наука. И третия начин е, ако някой от вас има добри идеи, се включи в добри колективи и той стане лидер на провеждането на някакъв експеримент. В много случаи има и елемент на популизъм и така нататък. Ви знаете, американците искаха да изстрелят учителка, за съжаление тогава полетът беше неуспешен. Има много фирми. Значи, това е третия начин. Вие да имате поне $20 милиона и да си платите. Единственият, така според моето мнение, единственият начин ние да имаме трети космонавт е България да замогне, да тръгне икономиката, да има сериозни постижения и сериозен икономически потенциал. В същото време, защо говорим през цялото време за висшето образование и за образованието тук в училище, защото не случайно нашите космонавти са представители именно по училище. Няма Значи, космонавтиката, аз винаги казвам, макар че някои опонират, космонавтиката е естественото продължение на авиацията. Най-близко са хората от авиацията, които могат да осъществяват космическия полет. Трябва да сте здрави, трябва много да обичате тази работа. Тоест, всяко нещо е така. Ако нещо много го обичаш и много го искаш,
поне живота показва така, няма начин да не се получи. Разбира се, много трудно, но се получава. Така че това са трите начина. Аз няма да ги повтарям. Един е бизнес начин, втори е участие в конкурсите на НАСА, ИЗА и Русийската космическа агенция и решение на българското правителство, на българския политически елит да пусне космонавт, трети космонавт. Аз искам да ви кажа, че много важно за една нация да има самочувствие. Една нация може да има самочувствие, която осъществява много сериозни неща по линия на технологиите, по линия на спорта. Спорта е тази област, която дава самочувствие на нацията. Другата област с нейния връх, авиацията и космонавтиката, също дава голямо самочувствие. Единствена нация, която има самочувствие, може да решава проблемите, да живее свободно, да твори и да получава резултати. Тоест, пускането на трети космонавт от политическа гледна точка, според мен е необходимо, за да се възвърне това самочувствие на българската нация, което тя би трябвало да има. Други въпроси имате? Аз ви благодаря и с ваше разрешение ще пристъпим към закриването, но преди това искам да изпълня един мой ангажимент към новото ръководство на Института за космически изследвания към Българската академия на науките. Тази година се навършват 50 години от създаването на Института за космически изследвания. Аз ви казвам, че в момента, когато Александров се върна от първата си подготовка, имаше възможност и много хора от Военно-въздушното училище постъпиха в Българската академия на науките, които, разбира се, имат стремеж към научни изследвания, имат амбиция в тази област. В продължение на доста години ние успяваме да задържим ръководството на института да бъде изключително от хора на Висшето народно военно-въздушно училище. Започвайки отначало с генерал Бодев, след това почти 20 години бях аз, сега е наш колега Румен Нетков. Така че, може тая писта ние пазим и в областта на космическите изследвания ви може да, по този, който има желание да става космонавт, който иска да се занимава с научни изследвания в областта на космическите изследвания, има възможност, защото там са наши брат. Там сме хора, повечето от ръководството сме все хора от Висшето военно-въздушно училище, което в самото начало и Сашо знае, тук е генерал, Александър знае колко консервативно се отнасяха към специалистите от военното училище, от военните училища. Но по-късно се убедиха, че хората първо имат знания от военно-въздушното училище, второ са много дисциплинирани и вършат работа. Той доцент Генов знае програмата на втори космонавт, пускането на фокус за изследване на спътника на Марс, фокус, разработка на апаратура, денонощна работа и много труд. Нашите хора, за разлика от много цивилни хора, са силно дисциплинирани, мотивирани, отговорни и в това отношение ние се отличаваме хората, които сме завършили военно образование. Но да се върна пак, аз от името на Института за космически изследвания искам да подаря плакет
на декана на факултета, благодетели на института. Има и поздравителен адрес, подписан от директора на института. Аз няма да го чета. Желанията са ясни, да успяваме заедно да вървим се напред. Тъй като факултетът е базовата организация, на основата на която ще се гради новото въздушно училище, от името на ръководството на института, от мое име, искам да ви пожелая успех и бъде. Много време да кажа, всички ние сме в една много странна ситуация. Наследници сме на Висшето военно-въздушно училище, а след няколко месеца ще сме, така да се каже, предшественици на Висшето военно-въздушно училище. Като факултета е ценен. Обещавам като декан на факултета, че този пакет ще достигне на новото ръководство, което и да е то на Висшето военно-въздушно училище, така че да се пази и да се има предвид за бъдещи съвместни дейности, тъй като училището е работило с института ползотворно. И да благодаря на всички гости, които се отзоваха на поканата и на генерал Александров. Надявам се, не е с лошо чувство завършването, което е направил, обучението си и да може и той да бъде като рекламно лице на бъдещото Висше военно-въздушно училище за нови кандидати, да следват неговия пример. Уважаеми колеги, уважаеми конкурсанти, уважаеми участници в днешното тържество, разрешете ми още веднъж да ви поздравя с откриването на Висшето военно-въздушно училище и да ви пожелая преди всичко да сте здрави и да осъществите мечтите, които сигурно всеки от вас има. На добър час! Calma lá.